Юли Христо, тяло пречиш ми най-готиният име, може би, така, за качка в турнира. Не знам. Ние от това имаме вече от 12 години горе използваме, така че за нас вече сме свикнали, за хората може би са свикнали с името, така че... Откъде се роди идеята за това име? Откъде се роди? От дискотеката. От една песен. Не, защото е готин, разпознаваем отбор и след като аз съм го запомнил за толкова години, значи наистина е марка. Стараехме се да поддържаме що горе някакво ниво и да сме хората, които сме израснали заедно. В последствие някои момчета се включиха към нас и така. Запазихме квартала, както казваме, най-истинските приятелства. Не точно от квартала, защото примерно аз съм от Елин Пелин от Лесново, няма как да сме от квартала, ама в смисъл горе-долу сме деца израснали заедно. Знаеме се, както казваме. Да, знаеме се до болка. Докъде стига амбициите на тяло? Пречиш ми, че комплимент за екипа, много ми харесва и цветово и всичко. Амбициите ни винаги се стараеме да стигнем до призовата тройка, четвърка, оттам насетне, ако имаме спортното щастие и шанс, се възползваме. Ако не, стискаме си ръцете с по-добрия отбор, който ни е победил и продължаваме напред. Живота продължава, но вие се познаете много добре, им чувството тук отборите, специално в София. Да, доста години вече играем този спорт и мога да кажа, че всеки отбор го познаваме. Тук там се появи някой млад отбор, който не го познаваме, но с времето и него го познаваме. За жалост, нашия отбор така леко се преценихме, че е по-разумно на този етап да спреме да се занимаваме с всяка седмица с мачове. Събираме се само на такива турнири. В днешния турнир нямаме шанса да сме всички заедно, защото имаме хора, които играят в футзал и са на важни мачове в Габрово, така че просто които сме се събрали тук, пак ще дадем всичко от себе си. Сезам лига имаше нужда сякаш такива турнири? Да, такива турнири са много хубави за любители, както сме ние, защото в един ден се събират много хора, много приятели, много емоции и много хубави моменти. Добре, успех, Юли. Благодаря.